Днес ще премерим добива от предишното видео, както и голямата златинка, за да видим кой ще спечели комплектчето за промиване. В предишния клип извадих ето това злато, както и една по-едра златинка, която виждате в легена, за която направихме предизвикателство да видим дали някой ще успее да познае колко тежи, и като награда възможността да спечели един комплект за промиване. Май е готова. Сега, след като го изсуших, е време да го сложим на кантара. Първо ще го премества в тази нещо си хартийка, някаква формичка, не знам какво е. Да не го попиляваме по масата. Като знам как е събирано. Аз всъщност може да го премера директно с това. Кой да се сети. $0,91. И това е без голямата златинка. Това е доста добре. Даже почти 0,92. Доволен съм. Много добре. Само на легени на детектор. А сега ще сложим и голямата златинка, за да разберем при кой отива легенчето и която също трябва да добавим към останалия добив, защото тя е от същия излет. $0,449. Сега идва и най-интересната част. Ще разровим в коментарите да видим кой е бил най-точен с предположението си. Като съм подредил коментарите по дата на публикуване, започваме от най-новите назад. 0,34, още едно 0,34, 0,02, 0,016, 18, 0,43. този коментар е доста близо до реалната тежест на златинката, която беше 0,449. 0,24, 23, 38 грами 11. И на мен ми се иска да беше грами 11, ама не. 33, 13. Такова ще е едно по-смело предположение. 27, 0,64, 72, 0,3. 0,28, 0,69, 0,05, 337, 0,39. Това също е доста добро като предположение. Има и няколко доста смели предположения. 0,43. Ще да е добре. Грами 5, 0,06 и 0,8. Ами, ето това предположение на 0,43 е най-точното. Колегата Любомир Гърков. Ако гледаш, колега, влезни в групата във Facebook. В описанието на канала има група във Facebook. Влезни и се свържи с мен. Аз сега ще ти пусна и един коментар тук под твоя коментар, за да ти излезне известие. Така че легенчето е за теб.
Със здраве да си го ползваш. Очаквам да се свържеш с мен. Няма как да не направи впечатление и колко много хора се интересуват от хобито, което може само да ме радва. Искам да благодаря на всички все пак за хубавите коментари и страхотните така разговори, които се получават в секцията с коментарите понякога, цели дискусии, което е супер. Идеята на канала е точно такава, така че това е много хубаво. Много се радвам. В следващото видео пък ще ви покажа как си топя златото и го правя на кюлчета. Доста хора ме питаха за това, така че се надявам да ви бъде интересно. И чао от мен, до скоро!